Цветан Цветанов напусна политическа партия ГЕРБ. Това публикува днес той във Фейсбук страницата си, а мотивите са, че цитирам, в партията все повече намират място страх, интриганство и посредственост. ГЕРБ все по-малко се вслушва в членовете си. Това се видя на местния вод през есента на 2019 година. Там, където ръководството на партията игра срещу волята на местните структури, не последва нищо добро. Иначе инерцията от добрата работа на много от кметовете ни беше толкова силна, че успя да изнесе до голяма степен битката за престиж на управляващите. Все по-ясно става и това, че на хоризонта пред ГЕРБ няма дългосрочни цели, които да обединяват и мобилизират националния ресурс. Работи се на ремонтен график, на парче, на приливи и отливи, като често хората виждат за всичко това и персонални мотиви. Според Цветанов, предателство ще, ако остане в ГЕРБ, пише още в заявлението му до изпълнителната комисия на политическа партия ГЕРБ.